разбирам. Нека да чуем и зрител. Здравейте! Здравейте! Слушаме ви. Искам да отправя моята искрена благодарност към вашите гости за чудесната идея. Тя е като глътка вода за хора, които дълго време са се разхождали из пустинята. Някак си ние свикнахме с неприятните и ужасяващи новини. Преди време ни занимаваха с отнемане административната самостоятелност на балет Арабеск, като се мъчиха да го обединяват с музикалния театър. Не знам докъде стигна тази трагедия. Миналата седмица чухме, че наша балерина е загинала в САЩ, прегазена от пиян шофьор. Тези нерадостни новини се гарнират от изпълнението на културния ни министър в кавички, който организира мега концерти с покойната Гера Димитрова, която вече 7 години не е между нас. Да. От друга страна, погледнато пък, поне по отношение на балета, единствената възможност човек да се порадва на това изкуство Националната опера и мисля, че лятото балетния конкурс във Варна, ако той все още съществува. Така че дано за бъдеще да има повече такива инициативи, защото упростачването на нацията е нещо много страшно, което ще има много тежки последствия. Благодаря ви. И аз ви благодаря, господине, за вашето мнение. Ани, ти искаше да коментираш? Само да благодаря, да, че има такива хора, които така живо се интересуват и следят всичко, което се случва в нашите среди. Това е адски мило. Да внесе една малка яснота. Да. Балетен конкурс във Варна, да, той се случва, ще се случва и тази година. Той няма как да не се случи. България се гордее, защото това е първият професионален и голям международен балетен конкурс. Второто нещо, не са закривани нито балет Арабеск, нито музикалния театър, понеже аз съм хореограф и работя пряко с тези театри. И така и на самите нас бихме искали да има по-голяма яснота. Не знам защо така се получи. Чисто администрация от 10 души е обединена под едно заглавие. Държавен музикален и балетен център. Да. Музикалният театър си има своя фиш, балет Арабеск си има своя фиш. Всяка от институциите си има марката запазена, има си програмата запазена или репертуара, стар, сегашен или нов. Няма такова нещо като обединение. Обединение има единствено за едно административно заглавие, за да могат институциите да работят и да функционират малко по-спокойно в този нов делегиран бюджет. Казвам това, защото театрите сега влезаха в делегирания бюджет, докато ние училищата сме от доста време. И ние вече при нас имаме това спокойствие. Виждаме, че се справяме, виждаме, че е по-добре, дава ни по-голяма свобода за наистина специфичните нужди, които всяка институция може да има. Примерно, наше училище има различни нужди от музикалното училище. Да. Както и в случая балет Арабеск или музикалния театър има различни нужди от операта. Така че само това искам да го изясним, защото ние работиме всеки ден и бихме искали да хората, които ни следят така внимателно, да познават по-добре ситуацията. Добре. Сара, на какви условия, на какви критерии трябва да отговаря една балерина? С какво трябва да се съобразява? Знам, че по принцип в вашето общество, как да кажа, ще ви сравня с лекарите, умеете да живеете, да се забавлявате, да купонясвате. Така е, нали, Ани? Сара се усмихва, но пък Ани потвърди. Така. Не, наистина е така. Защото се зарадвахме, че не сте ни викнали в 8 часа сутринта днес, в 11, което беше добре, иначе можеш и да не дойдат някой от нас. Разбирам. Аз мисля, че това произхожда от наистина големия стрес, защото честото излизане на сцена и въобще появата пред публика не е никак лесно. Има хора, които не могат да си кажат трите имена на пълен салон, камо ли да изкараш цял спектакъл и да носиш толкова много отговорност, каквато ние носиме. Ние нямаме право на втори дубъл, на втори кадър. Това е момента, в който ти, по време на спектакъла, точно в този момент ти трябва да си в най-върховата си форма, всичко да е наред и розата да е цъфнала. Точно в тези 3 часа. И това наистина е много голяма отговорност. Изисква много енергия. Страшно много. Кондиция. И физическа, и психическа енергия страшно много се хаби. И затова, може би, ние самите имаме нужда да си правиме така по-весел живота. И много пъти това съм казвала, че дори когато почне да става такова напрежение по някакъв начин предпремиерно, примерно, както винаги преди премиера има напрежение в колектива, сами си казваме време за лиготерапия. Да.
така мисля, че съхраняваме по някакъв начин психиката си, което разбира се е най-важното нещо. Но нямате някакви такива забрани да не пиете алкохол, да не се пушат цигари? Все пак смятам, че сме големи хора за пушенето на цигари и мисля, че сме 99% пушачи. Добре, не ви ли пречи? Все пак 3 часа танцувате на сцена, не ви ли пречи? Този ежедневен тренинг помага за това нещо, така че не мисля, че това ни пречи. Алкохола, разбира се, че е абсолютно забранен преди спектакъл. Това е... Предната вечер не може. Деня. Предната вечер, разбира се, в нормални граници. Да. Добре, защо 99% от балерините пушат? Ти как си го обясняваш? Заради стреса, според мен. Или заради стреса, или просто в това поколение, в което ние сме се родили, явно е било много на мода. Имаше един такъв момент, понеже винаги балерините пушат. И ние като бяхме малки, нали, искаме да бъдем балерини. Да. И ги имитираме. И да, и така почнахме да пушим и да пием кафе. Или, примерно, да пиеш бяло вино, защото балерината пие бяло вино. Имаше такъв момент. Аз, примерно, с алкохола съм доста зле. Не мога да пия въобще твърд алкохол, така че... Да, само винце. Да, и то в малки количества, наистина. Добре, разбрах, че така професията ви, освен че ви носи много удоволствие, е и много стресираща по един или друг начин. Затова вие намирате всеки за себе си, съответно, пътя да разпускате. Но печели ли добре една балерина? Може ли да се издържа една млада жена, която е превърнала балета в професия от парите, които получава? За съжаление, не. Разбира се, че може да се издържа, но в никакъв случай не мога да кажа, че печели добре. Това е едно от нещата, които много бих искала да се променят в държавата, защото в момента, в който наистина институциите признаха, че труда на балерината е тежък физически труд, сменяйки закона за пенсиите, аз мисля, че тези хора на изкуството трябва да получат и съответното финансово изражение на труда си. Да. Мисля, че така е редно. Разбира се. Все още това не е направено в държавата, но се надявам, че ще ги подсещаме често. Трябва това да се промени наистина. Има ли, Сара, твои колежки, които освен балерини изпълняват и някаква друга професия, за да могат да се издържат? Не, това е невъзможно. Балета изразходва цялото ти време, така че напълно невъзможно да се занимаваш с балет и да отидеш на друга работа. По никакъв начин не е възможно това. Добре, в чужбина как стои въпроса? По-добре ли са балерините? Не, по същия начин. Както навсякъде по чужбина, стандарта е по-висок, отколкото тук в България. Да. Вероятно, те също се чувстват по-добре, отколкото, но не става въпрос само за балет. Мисля, че за всички професии е така. Видно, навън получават повече хората. Но не са и там много добре платени. И един така, може би, малко странен въпрос, но винаги ми е било любопитно. Какво се случва с вашите палчета на крачетата? Не ви ли болят много? Ако тя се събуди, ще видите стъпала на балерина, а това са стъпала на хореограф. Тоест, моите палци са здрави, нейните са смъртта. Веднага може да познаете класическата балерина на плажа, защото там задължително краката са заринати в пясъка. Чак до такава степен ли е Не, чак толкова грозна травмата? гледката, но всички естествено сме комплексирани за това и винаги се зариват в пясъка. Имаме, сега се сещаме, една от нашите ученички в 12-ти клас и падна ноката прекалено на трисане, как да кажа, на тъкване. И въпреки всичко тя трябваше, имахме голям концерт да играе, ходи в операта. И момичето си игра тихо и котко си плачеше, без нока, вътре в палеца отгоре. Може би това е друг тип, каквото имаме предвид, момент, в който трябва да прецениш, работиш ли професионално и можеш ли да го издържиш това. Да. Или не може. Но явно хората, които носят този талант у себе си, не могат просто да го превърнат в хоби. Искат да го работят, искат да се посветят цял живот на това. Което е съвсем естествено и нормално. Когато ако Господ ти го е дал наистина този талант, ти няма как да избягаш от него, ти няма как да ти е хоби. Да. Ти трябва да си благодарен и да се грижиш за него. Така мисля аз. Ако Господ ти е отделил време да ти даде нещо, с което да си полезен и ценен,
трябва да се грижиш за него. Да. Сара, нека на финал на нашия разговор да кажем още веднъж за любителите на балетното изкуство. Къде и кога ще бъде спектакъла? Каня ги с цялото си сърце. Надявам се един много прекрасен концерт на 29 март в зала 1 на НДК от 19:30 часа. Много ви благодаря, дами. Благодаря. И пожелавам всичко да мине по вода, както се казва. Ние продължаваме с рекламите по BBT.